Дни преди големите финали на Евровизия, Софи Маринова вече е в Баку, където започнаха репетициите за 57-то издание на конкурса. Днес и нашата певица за първи път се качи на сцената. За атмосферата и първата реакция на Софи от азербайджанската столица Драгомир Драганов. По свое собствено желание Софи Маринова излиза на огромната евровизионна сцена съвсем сама. Позната е амбицията на повечето от участниците да шашкат публиката с невиждано шоу, но Софи пълни сцената с уникалния си талант, невероятно сценично присъствие и запомнящ се впечатляващ глас. Готова си. Тук що слезе от сцената. Как беше? Мали, няма такава сцена. Понеже отпред имам и монитори, аз малко виждам и отзад някакви огньове. Имам тежък дим в началото. Въздух имам. Ами какво да ти кажа? Въздух, Доволна ли си? огън. Добре си изпя песента? Много съм доволна. Знаеш, че съм притеснена, нали, на такива. И не само. Аз знаеш, че всички певци, това е сценична треска, нали. Но мисля, че така за репетициите добре, но за 24-ти ще се постарая още по-хубаво да бъде.